използвате ли я тази вода? Използвате ли я за къпане и за пране? Реално. Аз не мисля, че този маняк се къпа. Аз се не къпам. Аз не се Мамка му, защо си отварям устата? цапам да се къпам. И от кога така? Пък, 2 години съм се къпал. Наистина ли трябва да го слушам това как 2 години не се е къпал? Виждал съм и по-добри рекордьори от Жоро, вас. Да, не защо го споменаваш, бе? Защо го споменаваш? Как ще се вижда по-добри рекордьори от този маняк? Мисля, по-добри рекордьори ти колкото... Как мога да се къпиш с години? Здравейте, Аз олимпийски басейн тук не виждам. Елеонора Иванова търси. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Георги Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Лелеви, Красимира Кръстева, която твърди, че допреди 3 години вие сте живели в нейн със собствен апартамент. Нейн... Чакай. Какво ще рече нейн със собствен апартамент? В смисъл, че са няколко собственика или че апартамента е на нейн син или нещо подобно? В смисъл, какво да разбирам? И заедно с баща ви, нейн брат, сте натрупали сметка задължение към местното ВиК дружество в размер на 6000 лева. Така? Така, искам да попитам, как се трупа 6000 лева сметка вода? Али, Да, така е. кога ще се издължите, защото Лелеви е Никога. собственик на този апартамент, заедно с вашата баба, за която разбрах, че се грижите, и баща ви, и Ага. това задължение Make sense. Мислех си съвсем други работи аз. косвено касае и нея. Абе, косвено касае, не касае по абсолютно никакъв начин. Ама само с проблеми не се решават. Значи аз съм с 3 С свирки се решават. деца. Взимам 600 лева заплата, детски 160. Момент. Така, как взимаш 600 лева заплата, като минималната заплата 2024 беше 1000 и колко лева? Или 900 лева, 977 лева, нещо е такова беше. 5 лева. Взимам нейната пенсия. Как да я оправя? Като тя иска аз да изплата 5000 лева да се откажа от дела си, нали да го прехвърли на мене. Да, не знам кой е бал за 3 деца, ама... Знаете ли какво ще си замълча? Понеже ме питате как, да ме бяхте питали преди да родите 3 деца. От различни мъже потвърди. Кво? Тая? 3 деца от различни мъже? Моля? Ти пича норм. Не искам да знам, да забравяте. Дение на Лелеви, за които се грижите сама. Не съм казала... Излагала ли ме? Информацията вярна ли е? Не. Коректна ли? Не, понеже питате, Че са от различни тогава имайте в крайна сметка коража да чуете и отговора. Че двете деца. Първото от този, от къде беше? Елена. Както и да е, разбирате ли, не сме дошли тук ние да се ровим самоцелно в Та в крайна сметка, като му тегнем чертата, наистина съвсем сериозно, кой би ебал за 3 деца? Камо ли 3 различни мъже? личния живот, понеже ме дръпнахте за езика. И затова питам, имате ли някаква представа кога ще се издължите? Не, нямам представа. Няма Какъв период от време се натрупа това задължение? Еми от 2019 може и преди това да е. Брат, ти каква вода плащаш на месец, че да се натрупа от 2019? Смисъл? Пък 6000 лева вода, това на месец по 10 лева вода са ти... Така, приемаме го за апартамент. На апартамент колко вода да плащаш? 15 лева на месец, стига. Около... Дори да го закрилям по 200 лева на година, смисъл пак не стига бе 6000 лева, как? Значи, Смисъл, от 2019 дори да го такова по 200 лева на година, пак не е 6000 лева това. Не знам така как го е постигнала. тя изтегли заем, нали? Тя Не изтегли заем, тя изтегли бърз кредит. уреди заем 200 Ясно. лева. Бърз кредит, абсолютно. Внесахме ги за водата, после аз съм внесала, но така стана, че спряхме да внасяме. Лелеви, Карамфила казва, че Але смятате ли тук да са стигнали тия хора,
щом теглят заем 200 лева, човек. Мисля, по принцип, разбирам как мога да отиш да изтеглиш заем 200 лева и да не го върнеш. В смисъл, фирмите за бързи кредит имаше там една дупка в закона, да ти позволява да не го плащаш и после да ги осъдиш и те да ти платят и делото. В смисъл, и разноските по делото. Има адвокати, които се занимават само с това. Баба ви е направила пълномощно, вие взимате пенсията, Да. но никаква част от тази пенсия не е отишла за погасяване на задължението. Така ли? Къде да иде? Чакай сега. Къде да иде бе, Жоро, бе? Почти цялата пенсия си отива за баба ми. Колко пенсия получава възрастната жена? 300 лева. Има 60 лева. 460 лева, много бе. И 130 лева от социалните. Да. Парите отиват за нея, не за вас, за трите ви деца. Да. Значи аз отделям... Така ли е, Канафила? Технически, като му теглям чертата, наистина отиват за нея. В смисъл, нали, там лекарства, работи, глупости, нали, къде да отидат тия пари? Аз малко се разсея. Значи, Малко се разсех, бабата е препържила с тикток. майка, нали, те са... Елеонора казва, че пенсията на бабата отива за възрастната жена. Не знам, дайте да отидем при бабата да говорим с нея. Тя Айде, при бабата. иска да говори с вас. Защото не те ли е срам да стигнеш до тук? Кой трябва да се чувства неудобно от тази излагация по думите ви? Добре де. Довършете изречението. Не, това е срамота. Това е срамота. Значи аз ви го казвам, от тук ви го казвам, човешки, аз няма да плата задължението. Брат, те се разправят за 200 лева заем. В смисъл, аз разправят. Те са теглили 200 лева заем. Стига. Сега пък отказахте. Ами, откъде да ги взема? Аз живея на чуж дом. Откъде да ги взема? Значи, Това ли е бащата на едно от трите деца? баба ти намирате место, къде ще водите, не знам. От тука, бабата, утре до 12 часа, ако не, полицията викам, да идват, изкарваме тук с багажа и да заминава къде иска. Гоните възрастната жена. Ходиме, да. Ти какъв буклук си. Какво ви кара да реагирате така? О, чакай, аз никакви пари не взимам от това. Не знам. Хубаво, разбирайте се с те. Жената, с която живеете на семейни начала, Елеонора, е личен асистент на възрастната жена и тя получава средства, за да се грижи за нея. Изкарвам бабата тука. Господине, дали ме разбрахте? Елеонора, с която живеете на семейни начала, е личен асистент на възрастната жена и получава средства да се грижи за нея. Точно така, да. Но, Като е така, ето като е така, взима пари, тя да не полага грижи. ау, загрижи, кое сега? Така, възете Слави Трифонов на Враца ли? Какъв е то? сега ще видите колко градуса вътре. Вайва на Слави Трифонов обаче. Така, храна. Нощно време става и дава да се храни. Това аз какво да й дам? Нищо не мога да й дам. Майко, чакай. Слави Трифонов срещу Жоро Игнатов. Епично. Така, храна. Нищо не мога да й дам. Включи този микрофон. Тя като взима пенсията, теб те питам, като взима пенсията на бабата, бабата не яде ли? Никой не казва Така, това. чакай ми да казвам, ето докладвам си хора. Але тия всичките тук са минус 3,5 IQ. Слушай, така ме водата не ме интересува там. Това са... Ме водата не ме интересува там. Да, Тогава защо самоцелно измествате темата? то не. Така, чакай, бабата, тя храни ли? Ние не казваме. А като ходи, довиди, знаеш колко Чакай бе, шефе, бе, те не са казали нищо за бабата, целият епизод е за водата. таксито идва тук тази, защото аз не искам да я воза. Не. Добър сте в задаването на въпроси. Отдават ли ви се Най-в отговорите. отговорите? Защо Елеонора, с която живее, е натрупала задължение в размер на 6000 лева и не се издължава? Много избирателно ви интересуват нещата. Преди да я познавам. Добре, тогава познавайте и миналото й. Утре 12:00 намерете място за бабата. 12:00. То човек, в смисъл, мисля, че тук, това е моя конспиративна теория. Никой не иска бабата в целия филм, поради някаква причина. Нали, сега ще видим дали ще ми се потвърди теорията или ще бъде резко отхвърлена. Тя Казал има съм. апартамент, бабата. Не знам, може да има палати, не ме интересува.
И какво Елеонора ще остане без никакви 12:00. средства? Добре, ще ходи да я гледа там в апартамент. 12:00. Няма да гледам. Ма тя е личен асистент. А кой ще издържа с тия 3 Не деца? знам. Вие. Момент. От кога Елеонора и нейната баба са във вашата... Чакай, сега. Проблема, нали, беше Елеонора. В смисъл, водата, не Елеонора, извинявам се. Как стигнахме до тук? къща? 2 години. Така. От 2 години. За тези 2 години дъщеря й 2 пъти. колко пъти е дошла? 2 пъти. 3 пъти. А сега пъти. трети път. Еми как да дойде? Ти Сега се е третия нахвърляш път. върху мен. С тех. Винаги така. Аз не смея Кога да винаги? идвам. Втори път да съм извизал въобще. Не си ме виждал. Втория не съм Ако първия път сте бил толкова агресивен, може още да й държи влага. Не съм бил агресивен. Не съм бил агресивен. И това път не съм. Сега съм агресивен, понеже... Пак така беше, пак ме подбра за майка, че... За водата. Въпросът става за водата. Трябва да си платите водата, която сте консумирали. Това не е ли вашия начин да извивате ръцете на Лелеви? Чрез нейната майка, ваша баба. Няма ли изнудвате по този начин? Какво я изнудвам? А тя, Слави Трифонов изнудва Жоро Игнатов. Няма да мисля, защото защото малко няма да заключвам ви вратата и няма да ви пускам. Тук има пропускателен режим, добре? Добре, добре. Йо, здравей. Питам ли кой нерва го е щупил? Бащата. По-добре не. Баш на нова година се И да питате, аз ще ви кажа. Така, преди нова година ударих вратата, тя стъклена и прозореца на лице. Но Ударих вратата, а някой път случило ли се да ударите жената? не съм. Привет. Извинявай, че е така малко. Не се притеснявайте. Добър ден. Как сте, госпожо? Как съм, не ме питай. Ай. Не е за разказване. За разказване само изпадекото кучка от сина ми, моят син. Къде съм го я родила? Карамфила ми каза, че синът ви е бил нееднократно при това. Какво значи? Че често ви е биел. Гледай се, една нощ ме нагнала я към та елка и 3 деца на един диван спален. И през Заеби човек, той е един път. нощта иде от 12 без 20. Мислях, че ще гледам нещо и ще се забавлявам, обаче... Заеби. И ни казва така. Да станеме и да се замиеме. За секс. Какво? Кой ви го каза това? Той. Синът ви. Да. Боже. Ако Ай. заложим да пукнем на нещо. Да, и бабата, че говориш... Само с думи ли се ограничавал? Конкретно някакви сексуални посегателства спрямо вас извършвал ли е? Една голема възглавница, къде спим на не, взема и я тури на главата ми. Да ме души. Ай. Разбра, да ме удуши, да се манем. И добре, че доде. Никой не заслужава такъв живот, такова отношение, такава съдба. Еми, Какво трябва да кажа нещо след като Този е буклук. свърши ден? като не заслужава, вие сте хората, които да го махнете от блока. И това му е малко, ако вашите твърдения са истини. Това му е малко, Жоро, това му е меко казано малко. То трябва някой да го фане, да го хвърли от скала. В смисъл, маняка братле, като в Transformers One, фащат го братле и го пускат в матрицата на Cybertron. И там... Как беше? Праймите братле да го таковат, да му ебат мамата. Елеонора, отговарят ли наистината твърденията на баба ви за сексуални посегателства от вашия баща спрямо нея и спрямо вас? Да. А тия кукумявки, що стоят там? Да. Аз съм била бременна, с 4-то дете мен ме удари, ме Стига, разбрах, че тая има 100 деца. посини. Тя е била свидетел. Нали, отказа да ми даде пари да изкарам свидетелство за съдимост. Момент да ги разграничаваме нещата. Дали се ограничава само с физическо насилие, което само по себе си също е недопустимо, или включително упражнява сексуално насилие? Не е упражнявал, но
Той под въздействието на алкохол всичко е било. Да. И тогава забравя, че вие сте му дъщеря, че тя му е майка. Да. Не, той това не цени. Той иска Извратеняк. само пие. Кажете ми, вашата внучка как се грижи за вас? Много добре. Доволна сте. Доволна, даже и предоволна. Последно ми кажете, Карамфила, вашата дъщеря, що за човек е? Какъв? Що за човек е? Идиот. Горката баба, човек. Майко мила, децата са пълни идиоти, карат се за глупости. Така ли? Да. Защо? Що пълен идиот? Тя нема. От кога съм тук при този човек? Не го знам. Не го... дошла 4 пъти. Това според вас нормално ли? Два пъти идвала. Миналата година, в февруари нарушение и ден. Разрешавате ли да й го кажа? Да. Кажи го. И два пъти идвала тук и той. Значи моята конспиративна теория се потвърди. Никой не иска бабата. Човек от нигде никакъв. Пак е човек човечен. Се грижи за нас. Сега ще отида до Видин, за да се срещна и с вашия баща. О, Това ще ви бъде най-голямата грешка. като Да. идеш и се По-добре не влизайте там в ония апартамент. Какво ще видя? Ами, какво ще видите? Добре, вие ще си видите, аз няма да казвам. О, не. Добре, прилича на панелка. Аз прилича, то си е панелка. Господин Добри Кръстев, здравейте! Много атрактивна врата имате. То талибанин? Кой го изкуп? Кой отвори портала към World of the Rings? Откъде го изкупахме това? Супер е. И на мен ми харесва. Жор Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза сестра ви Карамфила, която твърди, че вие и дъщеря ви Елеонора сте натрупали задължение към местното ВиК дружество в размер на 6000 лева и отказвате да се издължите. Така ли е? Аз не съм натрупал нищо, аз има. Майка ми е собственик на сметката, значи тя се издължава. Майка ви е титуляр на партидата, но са собственици на апартамента, в който живеете. Сте майка ви с 4-6 идеални части. Не разбирам аз от имоти тук ще си мълча. Вие и сестра ви по една Обаче този апартамент изглежда в много лошо състояние. 6 идеална част, като задължението е натрупано от всички вас. Всички нас, докато са били те повече, но аз съм останал сам. И това аз си имам... От кога живеете в това жилище? От 75-6. Кажи речи, откакто сте се родили. И не пускате сестра ви да припари до апартамента. Това когато съм не пуснал да припареше, ако обичаш поне по стълбите да ме подгоним, какво трябва аз съм. Да те подгоним, бе. Айде, тръгни. Откъде е гоните от със собствения апартамент? Няма право да го. Припускаме, тя просто нещо е избранчала, тя и годините и много и пречи. Рати, ти си избръмчал така, като те гледам. Той да вляза, няма да ме, нали, ако вляза, но буйства срещу мен. Агресивен е. Ми да. Жоро, не моля да му приплесна една. Защо Проявявал ли агресия? ръката на внучето ми, на Криско? Гепи, то си пода. Па ти не Криско Битс. помниш ли, бе? Ти трезвен ли си бил? Когато нейното внуче Айде, купшите излязоха. е било на 4 годишна възраст, вие е поздравило с ръчичка и вие сте започнали да му стискате ръката. Да, аз дойдох тук. Знаеш колко по-добре да кажете на психиатър, отколкото да създава нерви. Той иначе, нали, ще ме пусне, но Той не мога да говори то, бе. не смееш да седиш, като така се отнася. Да знам в кой момент. Да? Като носих на майка храна, такова ти какво правиш? Аз какво правим? Взимаш храната и я даваш на кучетата, дай да. Така, аз стигам до заключението, че никой не иска бабата. В смисъл, тук разправията не е дори за водата, еби майката на водата. Тук никой не иска бабето. Не. Абе, всеки аз ти казах, що не еш на психиатър? Психиатър? Приятел, и двамата сте за психиатър, ако питате мен. А вие къде трябва да отидете, В Каруково. господин Кръстев? Аз съм си вкъщи, В гроба. аз не правим на никой нищо. Аз ако съм лош човек, няма да гледам 5 кучета и
Кучета. Във вашата 10 кучета в апарт. Какво? Така, ще го повторя, за да го осмисля. 10 кучета в този апартамент. представи какъв човек сте. За мен аз си добър човек, но тя просто... Добре, защо майка изхвърли? Аз като минах, Аз съм ми свърляла пейна майка. всички дрехи. Аз съм свърляла майка. Сестра ви казва, че вие сте биели системно както майка ви, така и баща ви, светло му памет. Да, и да, баща ми в ребрата. И татко казва, Карамфило, пази се. Викам, аз ще изтърпя. Вие ставало ли сте свидетел как брат ви бие родителите ви? Как бие, да, как рита баща ми в ребрата. Това случило И ли аз се? станах отпред. И той вика, баща ми, пази се да не бие, аз ще изтърпя. Баща ми каза, аз ще изтърпя. Ай-яй-я. Свидетелства. Кай където ти още малко, че му обвини, съм убил човека. Ама ти, що не вземеш директно на психиатър, първо и после долу да разправя? Не знам, сестра Приятел, ти си за психиатър, братле. Те те свидетелствам, ама таковата с усмирителната риза. ви в какво друго би ви упрекнала, но знаете ли майка ви в какво ви обвини? Аз се срещнах с възрастната жена преди да дойда при вас. Казва, че системно злоупотребявате с алкохола и в един такъв момент сте казали на майка ви и на дъщеря ви, отивайте да се измиете, за да се подготвите за секс. Така ли? Абе ти лък се откача. Това го казва майка ви. Ама дъщеря ми, слушай, аз не имам нищо общо с тях. Не, вярвам на бабата. Те се изнесоха от тук, защото тя си намери мъж в Новоселци. Тя има 3 деца и просто не знае от кой са тия деца. Това си не е проблем. Мен не ме интересува, но ви казвам, тя не знае от кой. Не ви интересува, така, но го отбелязвате, както направи и сестра ви. Ти се образява се, никой няма ти гледа децата. Тя използва баба си, взима и пенсията, дама няма да тя не мен, това не ме интересува, аз от тези доходи не чакам. Аз живеем на една пенсия, на инвалидна пенсия, прави съм ТБЦ, и те со правят сами, аз въобще нямам нищо общо с тях. Колко е голямо жилището? Двустаем. Двустайно. В Двустайка панелка. двустайния апартамент има ли място за дъщеря ви? Има. Има ли място за възрастната ви майка? Не. Бихте ли се погрижили за майка си? Ама аз какво да се грижим? Тя дъщеря ми е личен асистент. Аз си съм спал. Какво да се грижите? Майка ви отгледала, пък вие сега на старини да не може да се грижите за нея. Тя е личен асистент, аз не съм и личен асистент. Оставете кой на кого е асистент. Вие сте неин син. Човек, никой не иска бабата. Ама, в смисъл, като го повтаря това, имам предвид, никой не иска тази жена в път да я не видят, разбирате ли? В смисъл, погледнете на как се отнасят тия с нея. Нямате ли морален дълг да се грижите Морален дълг, той не знае какво означава тази дума, бе, Жоро, бе, защо го питаш? за майка си? Не съм казал никой. Тя дъщеря ми съм писал за лична асистентка и се дръпнаха Абе, разбрахме, че се е писал за лична асистентка, искам и аз да се извиня, че се повтарям. и почнаха да си живее техния живот. Аз се какво направя? А кога станахте със собственици? Преди колко години? На първото дело за водата. Не. Той имал дела. Друго ви питам. Кога баща ви е починал и вие вече сте станали със собственици на това жилище? 10 години е там, пише на некролога, пише ли го е умрел. 2017 е умрел. Преди 10 години, 2017. Преди 17. И 14. 2014. Знаеш, 10 години. Обаче, знаете ли нещо друго? Че ако един човек владее недобросъвестно един имот, каквото владение демонстрира брат ви, той може да направи обстоятелствена проверка, 3 свидетели да потвърдят неговото владение и той да стане едноличен Де-факто 3 кумшии. собственик на имуществото. Да стане. Да стане и да плаща. И вие ще загубите собствеността си. Аз не искам нищо от тук. Аз не искам дял от апартамент. Не искате дял от апартамента, не искате и задължения. Да, искам да се плати водата, да нямам задължения. Ами, мен ще ме дърпат за водата, защото съм собственик. имаш тук Със собственик, Леля, със собственик. 12%. Ела си платиш Не, водата. 12, 6, една 6. Има 12% да си плаща вода, тя не иска да със собственика, ама води и телевизия и води. Ти си малко ми доведеш. Добре, че дойде телевизията, такава врата наистина не бях виждал. Много атрактивни, тук влизат и излизат любимците ви. Аз се нарича китайска вратичка, мисля, че. Че вие ще ползвате, да, ще ви плата. И така денонощно, вътре вънка. Това не се заключва тук. Не се ли страхувате, че може да влезе някой злонамерен човек? Не, ти видя ли какво става? Буби се, ела, покажи за моето момиче. Няма такива, аз не мразим никой и не мрази мене. Имате 6000 дълг към ВИК, но Брат, ти са пълни олимпийски басейн, тия маняци за 6000 дълг към ВИК. използвате ли тази вода? Използвате ли я за къпане и за пране? Реално. Аз не мисля, че този маняк се къпа. Аз се не къпам. Аз не се Мамка му, защо си отварям устата? цапам да се къпам.
И от кога така? Пъто имам 2 години съм се къпал. Наистина ли трябва да го слушам това как 2 години не се е къпал? Виждал съм и по-добри рекордьори от Жоро, вас. Да, не съм. защо го споменаваш, бе? Защо го споменаваш? Как ще се вижда по-добри рекордьори от този маняк? Смисъл, по-добри рекордьори ти колкото... Как мога да се къпиш с години? Ма аз не се цапам да се къпам, аз от тук сега, ако речем, качи колото, се минавам за риба. Имам там за чил За риба. за 10 000 лева въдици. За 10 000 лева въдици имам и всичко, тук не се и заключва. Така че... Човека не се е къпал от 2 години. Каква вода искате да плащате? Вода не пие, виж. Ми да, ако пие ракия, не пие вода. Разбирам го. Има кучета, ще ги охрапат, ми да дойдат да вие да засекат, да му кажат да смениме този водомер. Те страги да влязат от кучетата и си надписват, и си надписват. Как изглежда водомеря? Покажете ми го. Само затворете кучето преди това. Къде е водомеря? Банята е плашеща. Виждал съм и по-потресаващи. Банята е плашеща. Аз мога да я правя, не ми стигнават парите, но иначе за пари всичко да трябват пари. Ай, че татко 5 пъти ремонтира този апартамент, вие разпродавате всичко и съсипвате. Колко пъти татко го ремонтира? Къде е на татко зърната? Това е водомера, който реално не работи. Това водомер е мъртъв. И тук каза, че не работи. отчитането е според брой живущи. Да. Да, и реално водата, която не излиза на водомерите на другите, му се приспада. Да, добре, здрасти. Кога за последен път е текла вода тук? Много отдавна, я не знам. Заради тебе тече. Ама не пускай, защото си ме мокър в панталоните. Отмивката тече. Заеби. Аз вода почти не пускам, бе. Вода почти не ползвам. Не, че пия, да, аз пием по принцип безалкохолно. Ако от ВИК Видин ви видят, трябва да ви ожалят. Тук наистина няма вода в това жилище. Да, пари си вземат премии, че много са прекурали от работа от ВИК. Прекурили от работа, майко. А като ползвате туалетната чиния, вода пускате ли? Не искам да отворим, то се оплашиш. И аз не искам да отваря, защото ще се оплаша. На ваш риск, на ваша Не отговорност. дейте, почвам покажа по телевизията, не сме се обидим. Те е говна. Мале. Ара, човек да повръщаме се. Какво толкова? И тук вода не е текло. Тя пари струва. Тя пари струва. Бах ти психопата. Уния от ВИК, че плащам премиите. Хващам се за главата и така напускам това подобие на жилище. Аз на мястото на Жоро Игнатов след този репортаж бих се изкъпал 4 пъти. Заеби, човек, какви са тия хора, как живеят така?